Back to School колекцията на Lava Bear се завръща в Метро за втора поредна година. Официално от днес може да намерите всички училищни продукти на Lava Bear в магазините на Метро из цяла България. За първи път имаме уникални училищни раници с невероятни дизайни както за момчета, така и за момичета. Колекцията се разраства и с два модела чисто нови училищни несесери. Освен това имаме комплекти с бутилки за вода и кутии за обяд в син цвят, както и розов за момичетата. Също така, приятели, имаме и мега яките цветни тетрадки, голям формат с широки редове, 80 листа. И разбира се, мега яките Lava Bear чорапи по 3 чифта в кутийка. Обаче, приятели, както вероятно сте забелязали, това не е всичко. Имаме и нови Lava Bear тениски. Както и цели комплекти ансузи. С други думи, тази година може да се върнете в училище екипирани с колекцията на Lava Bear от главата до петите. Новата колекция можете да намерите само в магазините на Метро. И от днес официално може да я откриете във всичките им магазини. Училището може да започва 15 септември, но ти се подготви още сега. Защото количествата са лимитирани и може да свършат супер бързо. Не изпускай Back to School колекцията на Lava Bear. Ела в Метро и си вземи всичко нужно за училище.